Айде снимам. Чай слагам ръкавицата. Що надолу, бе? Като сме надолу. Те ли? Ние завиваме по този път. По черния път ли? Това е по черния, сега сме по черния. Така ли ще палиш? Да. По инерция. Даже това долу ще не пали. Добре. Само предупреди, че се държа с една ръка и снимам. Къде е долу, бе? Аз мислих, че набира. Иначе сега по черното, добре. Снимаме гледката. Да бе, ние тук минахме пеша. Да, не сме минали пеша. Само че прекарах тук през преход. Да, през кръсталците. Яка работа. Така и камерата снима надолу към мотора. Това ще го качим според мен и на втора. Щом на трета такъв голям наклон. Спирачка. Че много се засилихме така. Съединителът ти нещо. Намали. Тук някакви заводи, пясък. Дай, пали. Защо така бавно? Да, нарочно. Давай. Ще падна от седалката обаче. Оп, готово. Намесих се. На коя скорост си? Втора. Дай на първа. Давай на първа, тук ще го измъчим. Дай на първа, бе. Така. Виж как върви на първа, Да. Тя е му хлясала, ти не я включваш тази скорост. Аз си тръгнал на втора. Ти на втора. Ползвай тая първа. Ама първа е слава. Сега вече засили на първа и дай на втора вече. Така, окей. Колко е къса първа? Тя е много къса, виж, че той двигател сигурно е на 3000 оборота и се движим с 10. С 10. Внимай. Не, нещо трябва да ти погледнем съединителът. Не, дай си направо, дай. Трябва да ти види съединителът, така не е хубаво, защото ти по-нагонеш, нали, трябва да засилиш на първа, да включиш на втора тук, таман засилиш и вече убиваш скоростта, докато включиш на втора. Това е трета. Направо си трепач. На трета, по такъв вър. Трета качва. Това си мамата. И тая. Но вече не изключва. Не е, че трета изключва. Сега пък си на четвърта. Аз съм на четвърта, да. Чай сега на къде, бе? Аз сме тук. Само надолу. Дивотински манастир. Завиваме. Да. Тук сега на трета ли ще караме? На четвърта? На четвърта. С колко караме? 10. На четвърта с 10. Това трябва да се види просто. Няма начин да не го пусна в интернет. Не знаеш. Ще правим реклама на явата, бе. Може би ще включи сега на четвърта с 10, с 2 човека по нагорнище. Да. Оп, стигнахме 20, браво. Не, това е трета вече. Трета ли? Да. Тя набира. Набира нагоре, викаш. Офроуд. Този път го направиха. Гората. Този път го направиха и леко страна. Пак се предава. Чакай, какво става? Що е идеално, тук е за крос направо. Тук за крос е супер. Той затова живее тук, този човек. Това е купил още 90-те години, когато имал пари. Тогава е бил състезател, нали сеш? Тогава е бил монтьор. Кога е бил състезател? По-малък? 70-те. Съвсем с България Алпин. Първият България Алпин е при него, в негови ръце попада. С двигател Рено ли нещо такова е било. Сега ще го видим. Ще го разпитам, аз не съм го разпитал. Това е трета.
Сега би трябвало да не зарежда въобще акумулатора. Не свети, иначе зарежда. Интересно. На много ниски обороти си го направят да зарежда, което е интересно как става. Границата ти е голяма. Това е... Не е барано. Аз съм пробвал да го правя това на трофито, не са. В смисъл, това първо, че не мога на ниски обороти да работи, камо ли пък да... Аз, нали, свалям надолу зареждането с това, играе с дясното кръче, което е за... Баш си за зареждането, защото лявото, нали, ти е за волтажа. И бях го докарал някъде на 2000 оборота да почва да зарежда, като да зарежда с минимален волтаж, нали, 6,3, 6,4. Че чак на 5000 оборота, т.е. почти пълна газ, някъде малко над половината газ, тогава вече ми зареждаше с 7,2, 7,3. Пак не беше достатъчно, твоето зарежда с 7,6, което е според мен много, обаче пък на нищо му няма на акумулатора, което е много странно. Но сега нищо няма. Много тупки, бе. Върви си, бати акумулатора. Panasonic, яката работа. Ние сме тук до него, бе. Той, нали, май беше малко по-напред, другата къща. Това е как горе. Поста. Защото аз този път... Ние минахме от тук. Да. Точно, излязахме тук, къде е тая котка мина. Да. Сещам се, да. Направи ли си го? Това вече е път. Това вече е нещо друго, бе. Истински селски път. Втора. Супер, бе. Бип. Той запалил някакъв мотор там. Той си работи. Германците дойдеха. Аз си снимам как се возим на втора, на трета, здравей. Изпаднали германци. Помогай малко ли това сам? Върви си. Аз не мога да повярвам, той имаше един супер стръмен баир. Така направо. И си кара на трета. Нагоре двамата. Викам, включи на втора. Тя е 14 секунда. Да. Викам, дай втора, включи на втора. Само взимате, няма нищо. Майката. И какво са? Ай, да че Ами и така съм го направил, да. И сега е така. Не, така е като ми да са това нещо.